Близо 800 ученици посрещна средно училище Христо Ботев във Враца на днешния 15 септември. С успешния си прием учебното заведение успя да реализира 31 паралелки от 1 до 12 клас. С празнична програма стартира новата учебна година в училището с 200 годишна история. Както обикновено, най-развълнувани бяха най-малките. Вълнуваше ли си за първи учебен ден? Много. Като станах сутрин, даже не исках и да ям. Много се вълнувам. Вече съм бил на първи учебен ден в Канада. Какво ще пожелаш на останалите деца за първи учебен ден? Успех. И да са живи и здрави. Добър успех. Да се щиш, да се щастливи и здрави. С надежда за присъствено обучение през тази година е третокласничката Ивайла. А как ти е по-лесно да учиш присъствено или дистанционно? Присъствено. Защото мога да виждам съучениците си и учителката. Защото така може по-добре да ни обяснят. Какво ще пожелаеш на останалите деца за първия учебен ден? Пожелавам и да са щастливи, да сме с много шестици и да слушаме госпожата, защото това на нея ще й достави радост също така и на нас, като тя е доволна. За себе си какво ще пожелаеш? Ами да имам много шестици. Само това. Водосвет за здраве отслужи врачанският митрополит Григорий. Въпреки предизвикателствата на продължаващата епидемична обстановка, училището е в пълна готовност за присъствено обучение. Ами, в нашето училище сме направили така, че децата ни действително да се чувстват добре, независимо от ситуацията, а със сигурност първи клас ще бъдем присъствено, предполагам. Но дори да се наложи да излезем в дистанционна форма на обучение, ние имаме възможност как да се справим, но аз съм оптимист и вярвам, че първокласниците в цялата страна ще учат само в училище. Ето и какво пожела класният ръководител на работливите пчелички от първия на своите възпитаници и колеги. Първо всички да са здрави, всичко останало се постига с много труд, с много постоянство. Но здравето е на първо място. Колегите са прекрасни, всички учители в България са добри, така че ще постигнем високи резултати и през тази учебна година. В края на учебната година учебното заведение ще отбележи своя 200 годишен юбилей от създаването на първото светско училище в град Враца, 175 години от преобразуването му в класно училище и 115 години от обявяването на Врачанска мъжка гимназия.